Здравейте, пичове! В този клип също ще направя Team Pick'em Challenge, който доста ютубъри го правят и показват според тях кой отбор ще спечели примерно в ден едно матча или в ден две матча или цяло турнира. В случая Калон е, знаете, много голям турнир и наистина доста силни отбори са се класирани, но от това са моите фаворити, които сега ще ви покажа. Астралис срещу Team Dignitas, мисля, че Астралис вече Cajun B и Care B. И двамата не играят в Астралис, имат заместник, който печагате, не му знам точно никнейма, но мисля, че Астралис пак би трябвало да са по-добри от Dignitas, така че тук избирам Астралис. Друго, CLG срещу Gambit, въобще този матч нямам фаворит за този матч, не се знаех според мен кой ще спечели матча, макар че нали някой би казал Тарик е добър, JDM е добър, не знам си какво, в Gambit пък Доси е добър, не знам си всякакви глупости, често казвам не ме интересува, не ги се задиват отбора и не... няма смисъл да си взимам стикер на ти отбори, така не че след това няма си го лепна на оръжието. Така че този матч аз го пропускам, но вие си изберете нали каквото на вас ви е на сърце. Нави срещу Флипсайд, мисля че очевадно, че Нави би трябвало да го взема това. NiP срещу Optic Gaming, дори няма да коментирам. Направо слагам стикер и живота на NiP. И тук, както виждате, съм взел стикера и стикерчета и на двата отбора. И си чуете, защо ти глупав ли си? Всъщност първоначално да, глупав съм, защото си взех стикер на Envious и си казах, окей, Envious сигурно ще взема този матч без никакви проблеми. Но! След това видях, че Simple всъщност от известно време не следа CSGO сцената поради проста причина, че юни месец имам изпити и нямам време да гледам матчове и всякакви такива глупости. И заради изпитите не можах много да гледам CS и да следя нещата, но разбрах, че Simple се е върнал и Simple ще играе в Liquid, заедно с Хико, Елиш и там другите, така че мисля, че Liquid би трябвало да вземат този мач, защото Simple наистина е много добър в комбо с Хико, мисля, че могат да надиграят KNS и компания. Въртес Про срещу Маус, тук честно казано знам, че Маус наистина напоследък, последно когато аз ги следях, наистина играха по-добре, Денис играе добре, Крис Джей, Онлайн Джей, Крис Гей, и така нататък, знаете, че добре се представят. Маус Въртес Про не чак толкова, но мисля, че Въртес Про ще се завърнат този турнир и ще покажат защо са супер лудите пичове. И Паша ще покаже малко бицепси, таз, бияли и това мова, знаете за какво става. Просто мисля, че Virtus Pro, my friend, they're going to take this match, no problem, 16-0, King Win, HLTV confirmed, my friend. Papa Biceps, always with you, my friend. И да, следващия матч е SK Gaming срещу G2. Тези от вас, които не следят CSGO сцената, може би ще си казват, брато, виждам, че си взел стикерша на SK и защо по дяволите го правиш? Защото всъщност SK вече са, нали, стари отбор, който беше Luminosity, които знаете, са доста силни бразилците, Fallen Taco, Fur, Tionia, Cold Zero, знаете. Така че избрах SK Gaming пред G2. А G2, ако се чуете, това са французите, RPK, Scream, Shox, Смитс и онзи другия там, дето... дето за место. Естествено онзи другия там. Винаги използвам онзи другия. Абе, този знаете за кой говоря. И Fnatic и FaZe Clan е последния матч. Знам, че най-вероятно след като съм казал всички тия глупости до сега, вие си мислили топ, чага си няма хал-хабер какво се случва наистина. Просто не мога да се изразя правилно, разберете ме, моля ви. Просто съм доста развълнуван. Виждате, развълнуван съм. Да. И Fnatic срещу FaZe Clan е последния матч. Знаете, че в Fnatic Олф се завръща за този турнир. И се надявам Олф ръчичката му да се оправила, за да може да пръсне FaZe Clan. Макар че FaZe Clan също са доста добри, обаче без Майкелеле не ме кефа толкова много, без Айсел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 
моите прогнози за първия ден. Без Counter Logic Gaming и Gambit, което не ми пука, второто, което не бих си лепнал никога стикера нито един от двата отбора на върху оръжие. И третото, което е, ще ме напсувате, който от двата отбора да избера, защото някой разбирач явно ще каже: не брато, CLG са по-добри от Gambit, защото не знам си какво от Gambit. И след това някой пък ще каже: не брато, всъщност Gambit са по-добри, защото не ми пука, брат. И за двата отбора не ми пука, всички знаем, че ден вече ще са чао и двата отбора, така че няма смисъл още да го коментираме това. Малко е скандално това за Team Liquid, някои от вас сигурно биха поспорили доста с мен, фенчетата на KNES, гей фенчетата на KNES, схванахте идеята. Да, не ми пука врата, според мен Liquid ще ги пръснат и се надявам вашето Кени направо да лапа патката.
въобще не съм пристрастен към нито един от отборите, въобще не... аз съм съвсем неутрален, така че да, това ще бъде цялото клип, че нямам любим отбор. Хайде, get right, пръсни ги, бе. И да, на 5 юли ще коментирам мачовете на живо на, в моят стрим в Hitbox, така че ви очаквам на 5 юли да дойдете и да участвате в този безпристрастен стрим, в който се надявам, нали, НИП да вземат финала и да спечелят. Но това общо взето, дано ви е харесало клипчето и да съм ви пребал и да се заложили на грешните отбори, да си загубите скинчетата и стикерчетата. Стикерчетата не мога да ги загубите, ама да не спечелите точки, да не вземете значка и да си загубите всичките скинове. Ха! Чао!